Генетиката нямала никакво значение даже и за цвета на очите ни. Срещу максимум 150 лева променяте цвета на ретината. От зората на демокрацията в България навлизат и цветните лещи. И вече може да съчетаем цвета на очите с този на тоалета или бижутата. Кои хора най-често търсят цветните лещи? Хора в тинейджърска възраст, абитуриенти, но напоследък се среща, което е и за щастие, и много хора на средна възраст. И от мъжки пол също. Да. За повод ли търсят цветните лещи или просто ето и за разнообразие в ежедневието? Предимно за повод, но много от хората ги ползват и ежедневно. Защото цветни лещи могат да се предлагат и с диоптър и се чувстват много по-комфортни. Пациентите, които си променят цвета за козметично, само заради самия цвят, са повече. Отколкото пациентите, които имат зрителни проблеми и искат едновременно с това да си променят и цвета на очите. Трябва естествено да бъде и медицински целесъобразен, т.е. да няма противопоказания. Това човек да има сенна алергия, която или алергия, някакъв вид алергия, която се проявява в очите, тогава нещата стават по-сложни, особено в пролетните и есенните периоди. Когато имаме липса на сълза или заболяване на роговицата. Тъмнооките най-често посягат към този аксесуар, отчитат оптици. Най-много се харчат нюансите на синьо и зелено. Напоследък на мода са сивите очи. В един момент имаше така наречената мода на котешки очи, които бяха доста стресиращи за по-голяма част от хората. Има ли ги още? Кой ги търси тези лещи? Не, няма ги тези лещи. Търсеха се предимно от младите, тинейджерите, за парти, за дискотека. Трябва ли ми, образно казано, курс на обучение, как да си ги слагам, как да ги съхранявам? Задължително. Това е много важно условие, за да може след това и вие да се чувствате комфортно при слагане, а и при носене на лещата. При правилната и поддръжка. Колко трябва обучението? Човек, когато иска, за един ден се научава. Означава ли това, че в оптиката стои клиента цял ден и пробва? Проба грешка. Случвало се и с часове да седи, да. При цветната леща много лесно се различава лицевата част от обърнатата. Всички краища на лещата трябва да са във въздуха и един от най-предпочитаните начини за поставяне на леща с тези 3 пръста държиме долния клепач. С другата ръка горния, за да може да има много по-голям, много по-силно да се държи и да не се допуска окото да мига. И започва голямото плакане. Има ли хора, които се отказват от цветна леща, защото не могат да се Много справят? Много рядко. Значи да не се отказвам. Да. Мен не дразни това нещо. Аз чувствам се едно мело идвам в окото. Точно сега е нормално, то затова има период на адаптация. Затова не се носят лещите веднага като се сложи в окото и с нея да продължи. Ако се мига по-често, по-полезно ли е да свикне окото или съвсем не? Да, много по-добре, защото се отделя сълзичка, която спомага за увлажняване на окото и по-добрата адаптация вече към лещата. Но моята препоръка е цветни лещи да се носят само по необходимите поводи. Т.е. когато искате да смените вида си, то е подходящо за артисти, за вас, например, като говорител, да сменяте визията, която естествено става доста по-различна. До сега в предаването стана въпрос за татуировките, че са аксесуар до живот, така да се каже. И казват хората, че с една татуировка не можем. Важи ли същото и за лещите? Купиш ли си, примерно, зелени лещи, не можеш само с зелени, взимаш почти пълната гама от цветове. Има ли този въпрос? Да, много често срещано е. Клиенти, които са имали зелени, идват след известно време с желание за друг цвят, за промяна. Технологията си е казала думата и при този аксесуар. Чуждото тяло съвсем не вреди на окото. В началото само ни е нужен така нареченият адаптивен период. Ви дават коментари, че лещата малко или много вреди на окото, издълбавала някакво гнездо в окото и така нататък. Има ли нещо вярно? Издълбаването на гнездото за първ път го чувам, всъщност е възможно. Прекалено много глупости се пишат и по интернет, и по това. Не казвам, че не е верно голяма част от тях.
много голяма част от нещата, които се пишат и се говорят, са пълни глупости, жълтинки. Лещата, особено съвременните типове лещи, е направена така, че при нормално състояние на окото, поставяйки леща, тя имитира нормалното състояние на окото и без лещи. Финално, дамите да кокетничат без притеснение, че вредят на очите си. Значи в определените норми, ако нямат противопоказания, дамата затова е дама да кокетничи.